Главен инспектор Димитър Брешимов координира гасенето на пожарите в Пловдивско. Придружен от семейството си днес, той разказва, че най-тежка е гледката, когато хората загубят дома си, градец години. Суматохата, паниката да не пропуснем някой, да не изпуснем човек. Самите хора саможертвено се хвърлят да си гасат последния дом, може би. И усилието да ги предпазим, да не пострадат, да не загинат, това беше най-сложната ситуация. За доброволеца Владимир Топалов да помага е мисия. Затова без да се замисли, тръгва към отец Паисиево, когато огнената стихия стига до вилната зона. Когато видиш как един човек в рамките на няколко минути е загубил всичко, всички спомени от живота си, горяла му къщата, този момент той не може да бъде описан. Той трябва да бъде видян и живян, но чувстваш едно безсилие, защото реално нямаш какво, не може да му помогнеш на този човек повече в този момент. Днес двамата герои бяха сред наградените от държавния глава за борбата с пламъците. Румен Радев се обърна към всички участвали в акциите с признание за смелостта и силната им воля. Всеки пожар, който потушихте, всеки човешки живот, който спасихте, всеки дом, който съхранихте, бяха свидетелство за вашия висок професионализъм, непреклонна воля и себеотрицание. Почетният знак на президента получиха също 24-та авиационна база Крумово и военно формирование Благоевград за значим принос към изпълнението на трета мисия.